Здравейте, приятели на традиционната стрелбасова от моя двор. Мишенката ни днес е тази жълта капачка от 10-11 метра. Да я оцелим. Тази жълта капачица. Ето, поставяме тук и ще направим демонстрация. Ето това е, приятели. Да видите как заковах капачката. Виждате ли? Ето това е тренировката от моя двор. Да се види перфектно закована, мисля. Е така. С трите стрели. Невероятно, но факт. Фактите говорят. Нали? Ето. Достатъчно добре се вижда.